И здравейте, добре дошли в моя канал, аз съм Али TVG. Имах предишно видео, но Дани да Бомб ми се сипа целият канал. Имах 42 абоната и вървяхме се нагоре. Здравейте, отново съм аз. Имаше малки технически проблеми. Да, бе, малки. Али. Да. И ще играем в друг свят. Добре, и тя ме покани там в един свят и се спалнах някъде, в някаква си, не знам аз, дупка и цялата обградена с каблстон, сякаш е правена, макар че е правена. И копах само нагоре и се оказах, че съм под мапа. Ама копах, защото имаше дърт. О, ето ми е къщичката. Добре, хора, както виждате на картата, аз и Али вече не живеем в тази затъмтена дупка, а и двете сме си направили къщи. Тази бежевата е моя, а тази бялата... Моля те, покажи да видят колко съм се постарала. В смисъл, да, а модерна. тази бялата, нейната... да, нейна е. И... покажи цялата влезвата. И вътре, когато влезнете, има малка кухня. Така. Тук пък са закачаки тия обещаника, такива глупости. Така, мазето. Чакай. Тук има телевизор и гледа Кунг-фу Панда. Не гледам Кунг-фу Панда. Тук е storage room, който според мен няма никога да използва, защото е много ще използвам. неорганизирана. Така, и това ми е моята стаичка. Забравя съм стол. Да, тук има някакъв гардероб. Да. И това е легло за бебенце. Да, не знам кой ще е бебето, сигурно, защото тя в един епизод казах, че ми е майка и така. Не, ти ще си имаш сестричка. Макар че няма как да си имаш сестричка, ама айде. Добре, сега ще ви покажа какво. Ето, виж. Чакай, стоп. Не гледай. Кога се качим? Виж сестричката ти. Тук. Ела да видиш бързо. Тук имам някакъв чет. Няма да дойде. Ще гледам през прозореца. Къде е? Ето я. Ела да ти покажа. Идва в тази къща. Забравяй да покажеш райското кътче. Ела да го покажеш. Райското кътче, после ще го покажем по този начин. Аз ще го покажа сега. И аз имам storage room. Надолу. Райското кътче. Тук е storage room. И нека отидем при нея. Аз ще се разходя из света, за да покажа на хората. Това е нейната къща. Това е Local Witchery. Измислено от нея. Да. Сега аз ще покажа райското кътче на хората. Тук е картата. Това е къщата. Това е тайната или райското кътче на Али. Ама ти вече нямаш къща. Аз щях да покажа долу. Кога си направи дърво? То беше наша още от кога? Да, това е нейната къща. И да, това е райското кътче. Единственото нещо, което не харесвам в къщата ти е, че на прозорците тук, като си сложила стълби, изглежда така. На мен не си ми харесва. Но пък прозорци изглежда така модерно. И това преди ни беше къщата, не беше толкова малка. Определено беше. Беше цяла горе-долу голяма паня. Ще видят за какво става дума. Да. Първото ми клипче. Първото и клипче. В което аз те биех постоянно и убих няколко пъти. Да. И аз... тук е гледката. Искам да стана гладна. Няма как да станеш гладна. Има. Майнкрафт бе. Да, ама колко ти е дификълтито? Нямаш дификълти, нали? Не. Включи го на езис, за да огладняваш. Сега огладнявам. Добре, че бях аз. Добре, сега имаме чудовище без това. Идвам да го трепа. Забрави да ми дадеш меч. Вярно. Добре, изчакай. Ще има файнбол. Аз го хвърлих. Аз го хвърлих. Добре, спирай си го. Добре. Меч. Дай ми си го. Ако натам ще мяташ. Дай ми го. Така. Този е. Давай. Така. Добре, сега сме готови. Тя си има меч отново. И така. И отивам да бия крипари и зайчета. Зайче. Много искам да има такова
Ама да, аз имам. Аз имам кръченце от зайка. Откъде? Ами убих едно зайче. Преди в... И спечели. Да. Ето и още едно убих. Как обичам да ям. О, убих още едно зайче. И ето зайче. Оф, не, защо се луле? Ще ми стане лошо. Даже ми стане лошо. Ужас. Не. Идвам с мече да трепя зомбита. Така изглежда къщата на Али от отгоре. Някакъв моторен тип нещо си. Да, ето вижте. Уф, това как ме стресна. Добре, и ти ли виждаш черен покрив на твоята къща? Защото аз виждам черен покрив на твоята къща. Мисъл, виж. Бъгна ми се. Ойто не е така. Хора, извинявайте, че трябва да търпите. Знаете ли какво ще изляза? О, да, гладна съм. Какво правиш? Видях ти име. Кое име? Виждам. Стига! Извинявай. Опа, грешка слязох надолу. Престани да ми взимаш да си слагаш тъпи смотани работи. Кои тъпи смотани работи? Организирай си инвентар. Това ли имаш често? Махни се! Какво? Защо ме заключи? Не съм те заключи, просто излязох. А защо затвори трапдора? Ама ти си... Ама аз те направих път, бе, човек. Да, бе. Не, бе. Повече не влизи. Имам идея. What? Добре, ще игнорираме това. Какво? Али? Защо има... Какво защо? Много си дразниш. Какво има? Върни си ми клея. Ето ти. Служи го. Наказана си. Не мога да го сложа. Слагай го. Добре, слагам. Чупи си там, ето ти стълбата. Дай ми стълбата. Ай, си вземи ми. Не! Крипари! Какво? Крипари къде? Той ме следвал! Хубаво да че гръм на зомбито. Добре, аз ще си спра рекординга, защото ще има друго видео. Добре. Чао. Добре, и аз чао. Да, чао.